Здравейте хора, моята приятелка Ани, къде се набръщала муцунката, Християнка и ние трите, че в момента са легави малко. Днеска ще разследваме с духове. Мислим, на кое място днеска Ани ще разследваме? Не знам. Аз знам на кое. Не, аз съм на детската градина, която не е на училището, което е изоставено. Да, точно на това аз бях забравила буквално. Да, и ще разследваме туалет, на която вътре има обувка. Да, и лайна, Кенев. С лайна ще разследваме. Останете до края, за да разберете как завършва видеото. Натиснете лайка и габанката. И се абонирайте за канала. Хайде да тръгваме! Добре, иде още малко. Знаете хора, ще има и втора и трета част. Маничка. Да. Ама нека да не са лигаваме, верно, странно. На кой му се пие вода? На мен да. И на мен. Аз ще взема да паша колелото и после някой от двете се пази. Добре. Бягаме към чешмата! Ама Рая, знаеш ли, че после може и да ни се препика. Чакам те. Айде! Може ли? Да. Хайде. И отиваме да разследваме. Къде отиваме да пием дама? И да разследваме малко. Нали ми обеща, че ще разследваме в това видео? Нали? И отиваме ли на това да разследваме? А? Да. Така. Бе, хора. Хора, снимайте. Снимайте ръпия. В момента много са легави. Поне видео... Възпитани? Любичка. Сега, хора, понеже ми свършва видеото, последвайте ме за втора част.